турки. Хора, отиваме в Турки. Отиваме в Турция за рождение. Вижте, синя такси. Стигнахме. Thank you. Сега излизаме малко да се разходим. И като цяло следващото няколко дни ще правим дейности, които съм измислила, обаче сега излизаме просто да се разходим, малко да се снимам. Ето вижте колко е яко. Взехме си едно такси, за да отидем до Гранд Базара. Обаче да знаете, дойдете ли в Турция, пазарете се. Казаха ни 20 евро за 40 лева. Щехме да се спазарим. За малко да се спазарим за 10 евро. Да. За малко хора да се спазарим за 10 евро. Айде, 15. Пак е добре. What about this Kadikoy? Very far, maybe 1 hour. Yeah, right. Eşyam. Yeah, we came back Ama from there. nice, number one bazaar. Number one is 45 minutes, 15 kilometers. okay. How much is it? Yani 50 euro. 55 euros. Avrat satın Умале. only highway. Сега отиваме на Гранд Пазара. Щяхме да ходим на Кадикой пазар. Казаха, че е номер 1, ама първо е на 2 часа. И второ е 100 лева само в едната посока. Майко, косата ми изглежда. Ери машала. Я питай това какво значи. Моля ви, само не питайте защо сме по ментетата. Ние не сме по ментетата, само с оригинални дрехи ходим. Просто вижте какво добро менте. Вижте, ето тази обувка е брутална. Ако искате, пишете в коментар колко мислите, че струва. Тук моторчетата и мотоциклетите са супер модерни. Буквално ще сгазят хората, но няма проблем. Ето. Ето още едно. Айде, те не ги интересува, че могат да смачкат някой. Ми вика Коко Шанел. И той сега върви тиро от 5 минути зад нас и крещи. Вика парфюми, Коко Шанел, Коко. Аз казвам Коко Шанел и човека след 30 минути. Чок Гизел, Шанел, след мен ходи. Не, аз така ще си. Bomboş diyor. No, thank you. But I will try this one. Сигурна ли си? Буквално имам непоносимост към баклави. Мразя да ям баклави. Не мога да... Миришна, ама казаха, че това е лотос. И не знам баклавата, аз го спря, ама ще пробвам. Мамо, това с лотос е уникално. Ще си вземем една баклава с лотос и една с чизкейк. Аз за такива не съм. Да, те буквално ни дадоха половината шан да опитаме. И чая също е феноменален. Ама чизкейка беше най-вкусен. Лотоса също беше много хубав, ама чизкейка ми е любим. Чай е супер. Добро утро на всички. Преди малко станахме, аз естествено бързах да се оправя. И сега половината от семейството ми още лежат по леглата и не могат да станат. Другата половина пък ровят по багажа и търсят някакви неща. Аз станах, тук снимах някакви сторита. От вчера качих някакви неща. И нямам търпение за утре, защото утре съм бърда и гарал. А пък иначе след малко слизаме на закуска и след това тръгваме към Балат. Там ще се снимаме на цветните къщички. Ще виждат някъде снимки.
След Балат ще ходим на едни покриви. Ще се катерим по покриви. Да, не всички, невероятно само аз ще се кача и още някой. Защото повечето от нас си мислят, че ще се претрепем на тези покриви. И след покривите ще тичаме, защото искаме да се качим на едно корабче, да ни закара до азиатската част. Там също ще снимам, нали, какво ще правим. След това ще се върнем, ще слезем долу до спата. До спато? Спато или спата? След това ще се върнем, ще отидем до спато, ще се топнем в джакузито. След това ще се върнем, ще обработвам някакви неща и ще се приготвя за утре, защото съм бърди гърл. На долния етаж правят ремонт. Значи долу е много готино. Вчера Бакано... Тихо, по-тихо. Вчера Бакано като отивахме да ядем вечеря. И те ни казват 3 сгради напред, нали, не в нашия хотел, но и в съседния хотел. И ние влизаме там, в едната сграда, и там е момиче, тук ли е ресторанта? И момичето вика, да, и мама вика, is our dinner here? И тя, да, ние влизаме, то се оказало, че библиотека. Каква вечеря? Кека ни плюва. Сега идваме на за палачинки. Няма палачинки. Ти само за палачинки да си дошъл. Кой не? No ticket, bro. If you want to walk on the floor, we need to go a different place. What? Вижте какви дубайски шоколади имат. Добре, според мен да вземем този, защото... Вижте какво си взехме. Така, рязко спирам влога за малко. Само за малко. Аз съм дел от бъдещето. Да, вече сме се върнали в Истанбул. Знам какво се е случило. Искам първо да ви се извиня. Не съм сигурна дали изобщо ви е интересно. Малко е монотонен този влог, поне до сега. Обещавам, че нататък става много по-интересно. Както и да е, свързвам се само за да ви кажа, понеже когато бяхме на покривите, забравих да ви обясна защо всъщност не се качихме. Не се качихме, защото, сега ще си кажете, че лъжа, не лъжа, беше 400 евро. 400 евро за един човек. И сега вие ще си питате, как така 400 евро само за да се качиш на едни покриви. Да, беше 400 евро на човек. И по някаква малумна причина плащаш 400 евро да те пуснат 1, 2, 5, 6, колкото човека, нали, искате, до 8.
за всеки е по 400 евро, но ако намериш група от 8 човека, от 8 души, пак плащате 400 евро, но не на човек, ами за цялата група. От 8 човека нагоре. И това беше причината, поради която не се качихме на покривите всъщност. Но да, няма да ви развалям кефа, не знам дали ви е интересно изобщо, все пак това ми е първия влог. Извинете ме, нали, ако звуча малко мумно или каквото и да е. Просто това исках да ви кажа. Айде. Сега закачваме на корабчето. Току-що стигнахме в азиатската част, за съжаление, само че се оказа, че имаме само 50 минути, вече са 40, общо взето нищо няма да можем да съвършим, но пък най-вероятно с колата ще дойдем някои от другите дни, така че сега общо взето само до едно място Bayberry Place ще отидем да се снимаме и това е. Мирише буквално брутално. Не знам. Много нещо от тези си имаме. Я такива средки. Има вътре? Я питай. А вътре има банани, колега. Мале хора, тази пекарна беше брутална. Всичко беше супер вкусно. Давайте! Сега отиваме да се снимаме на Bayberry Place. Не знам дали така се чете, не знам дали изобщо така се казва. Да. Ужас! Огромна опашка. Вече, Може и да не успеем, ти откъде знаеш? ние искаме само да... Вау! Бързо, бързо! Това беше най-якия експириенс. Лодката ще пусна долу в описанието един линк за нея. Ако идвате в Турция, задължително се качете на нея. Мисля, че тя беше една от малкото, от които имаше опция да се спира в азиатската част, а не само да се мине. И ние като спряхме, нямахме много време. По принцип трябваше да имаме 1 час, имахме само 40 минути. Ние докато минем в една пекарна, докато се натуткаме и докато разберем какво да си, и докато изберем какво да си вземем.
То мина половината време. Нищо де отидохме на Bayberry Place. Bayberry Place, не знам дали така се казва, Bayberry Place. Снимахме се, направихме си много яки снимки, въпреки че бързахме. Навръщане, както видяхте, тичахме. Едва ни изчакаха. В смисъл, една минута да бяхме закъсняли, щяхме да си изпуснем корабчето и не знам как щяхме да минаваме от азиатската до европейската част без това корабче. Просто не ми се мисли какво ще да стане, ако го бяхме изпуснали. Ама Господ е с нас, така че току-що слязахме. Беше много яко. И сега ще се разходим малко до Балат. Не, че днеска не се разхождахме 1000 пъти, не че сигурно не направихме 50 000 крачки. Обаче просто в списка ми за 3 дни имаше 18 неща и повече. Да, всъщност не бяха 18, ще бяха много повече. Така че се запътваме към Балат и отиваме там да се снимаме. Какво стана, ама се пребих. Хора, вижте, това са като нашите керамики в студиото, ама тук са си правени, не са само рисувани. Ама са много яки. Така, оценката на този ресторант давам 10-10, храна 10-10, обслужване 10-10. Много ми хареса този ресторант. Вижте колко е красиво тук. Хора, вижте, буеното го държат в хладилника. Това да не е турското Сол де Жанейро. О, не, утре отиваме до мола и взимаме. Хора, те са големи глупаци. Така ще е по-интересно. Не, няма да е по-интересно, така ще е по-тъпо. Дали са ни от балоните малко едно и голямо 3. Оф. Не, аз такива не се мъчи да ги надуваш. Отиваме до мола и взимаме нови. Мия, балоните се оказаха еднакъв размер, просто ние сме тъпи. Утро на всички. Вчера беше мега яко. След като се върнахме от Балат, ходихме на спа, на вечеря, разхождахме се. Обаче ми падна батерията и на телефона, и на всички други телефоните също паднаха батериите, и на устройството, от което снимаме, и падна батерията, и затова не съм снимала спато. Обаче следващия път, като ходим, ще ви покажа задължително. Че днеска има бърдей. Щяхме да ходим на зиплайна, на един зиплайн, от който се вижда гледка към Босфора. Той се оказа, че е в азиатската част и мислихме тъкмо да отидем на зиплайна и да се разходим там. Обаче, понеже вали ужасно и цял ден ще вали, най-вероятно ще ходим на мола. Аз и без това съм шопахолик, така че това също ще е мега готино. И мисля, че мама каза, че това е най-големия мол на Балканите ли се казва? И мама каза, че това е най-големия мол на Балканския полуостров. И мисля, че точно там е още едно нещо от списъка ни. Един подводен аквариум, където има акули, си търтъл, всякакви неща, така че ще бъде мега яко. Аз сега се оправям, ще се снимам с едни много фенси балони
И ще ходя да анбоксвам една специална апаратка, ще ви покажа за какво говоря после. Fast women, Jackie join the curse it. Have your cake and eat it, baby. It's your birthday. Baby girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you. Да, отиваме на закуска. Вижте! В хотела си имаме кончица! VIP. О, сега мани, Не ще заседне, моля те. Що се назакусвахме? Мия плодя, защото имаш бърджени картофи. Това е любимата храна. Сега се качваме да си взема аутфитите. Картофи. Стига де! Сега отиваме да си вземем няколко аутфита да се снимаме. И едно специално нещо, което ще амбоксвам и нямам търпение. Ще отворя вратата. Не ме интересува. Чакай! Кумира канало, майка. Това да назоваваме къде, снимай. Добре, снимам. Ай, няма да показвам на хората колко ни е мърлява стаята. There we go. Сега ще ви покажа. Не, моля те сега просто. Значи, програмата за днес беше да отидем на зиплайн и да се разходим в Азия, защото зиплайна е в азиатската част. Обаче, първите 2 дни беше супер топло. Сигурно сте виждали от сторитата ми, че бях буквално по къси панталонки. Вижте сега времето. Вижда ли се, че вали мега силно или не се вижда? И сега се скъса. Да, ми каза да не говоря нелепи неща, че аз и сега съм с къси панталонки, ама аз винаги съм си на summer mood. Така, и няма проблем, се някога ще отидем на този зиплайн. Така и не разбрах какъв е плана. Най-вероятно ще отидем до мола. Аз без това съм шопахолик. И до един воден аквариум, където има акули, ситърта, всякакви морски обитатели и може да ходим на някакъв музей на илюзиите. Не съм много сигурна. Стигате! Сега ще ви покажа набързо нещата, които нямам търпение да анбоксвам и съм си ги запазила за днес. Аз съм убедена, че първото нещо, което питат моите приятелки е винаги какво ти подариха за рожден ден, какво ти подариха, ама какво значи какво ми подариха? Значи аз съм в такова невероятно семейство, от каквото имам нужда, мама и тати ми го дават. Смисъл, за нас не ни трябва повод да си подаряваме. И както го наричат повечето хора Коледа, за мен Коледа няма. Има Рождество Христово и не се подаряват подаръци на такива празници, на които хората си мислят най-важното. По телхата какво ще има, на рождения ден какво ще ти подарят. Каквото имаме нужда, съм супер благодарна, че го получавам. Но все пак ще ви покажа 3 неща, които нямам търпение да анбоксна. Първото от което е, от 5 дни го търсим. Знам, че сте го виждали, но ето този дубайски шоколад. Баща ми каза, че се има еднорог вътре, така че е много сладичък. Нямам търпение. Мога да направя едно рилче за страничката на Blessed с една розова чанта, къде е? Ето тази, която много ми напомня на цветовете на вътре на нещото, където не знам какво има в този шоколад, така че ще го отворя тук. Второто нещо, което направо нямам също търпение да го отворя, от една моя приятелка, Настя. Сигурно я знаете, тя е световна шампионка. Настя Калева. Ето, тя супер много се постарала, съм сигурна и вътре съм убедена, че много се постарала. Тя е супер сръчна. И третото нещо, за което вече абсолютно нямам търпение да го отворя, е един подарък от Изи, от Изабел Овчарова. Направо нямам търпение. Дори нямам никаква идея защо точно на мен ми го е пратила, защо аз получавам нещо като пиар пратка. Просто супер много се изкефих, супер много се радвам, супер много благодаря. И нямам търпение. Сега само ще си взема аутфитите. Не знам, чудите защо отиваме да ги снимаме тези неща в библиотеката. Като казвам библиотека,
Да, то е библиотека, но просто е една от забележителностите на Истанбул. Стълбите целите са в книги наредени. Аз не знам дали... Ние вече бяхме там един път, не знам дали съм снимала, ще видя после какво е станало този влог. Така че, взимаме си аутфитите, отиваме да анбоксваме, после правим програма какво ще правим за деня и тръгваме. Така че това е малко дълго, ама нищо. Влязахме. Няма много хора. Това са стълбите. Уоу. Ами хора, пак идея от бъдещето. Много набързо само да ви кажа, че не снимах пратката от Изи в библиотеката. Първо, защото ми трябваше много време. Аз много се притеснявах. Исках да седна на стълбите. Минаваха много хора. Много се бавих. Много ми беше гадно и просто не знам защо. Просто ми беше много гадно там, нали, да анбоксвам и да говоря и да снимам. Иначе след като се прибрахме във Варна, си я снимах. Сега ще ви покажа видеото. Уау, хора, ще поводея. Получих пратка от човек, който страшно много харесвам. И дори когато изгледах на 20 пъти видеото на Изи, в което казва, че ще подари този подарък на 120 гледащи хора в България, не съм си помислила, че аз ще съм един от тях. Виждала съм вече няколко инфлуенсъри, които отварят тази пратка и много се радвам, че аз имам тази възможност. Няма да лъжа, вече отворих един път пратката, обаче сега ще го направя и пред вас. Освен картите на Изи, които вече станаха супер вайрал, тя си играла и да напише собственоръчно едно специално писмо, което супер много ме трогна. Вижте колко е красиво пред. И ще ви го оставя да си го прочетете и вие. А сега просто искам да изтегля една рандъм карта и да отговоря на въпроса пред вас. Можеш ли да шофираш? Ако не, би ли искала? Не мога да шофирам, защото съм само на 13, но предполагам, че докато дойде време да си взимам шофьорската книжка, те колите сами ще се карат. Искам много още един въпрос да отговоря. Кой е най-специалният подарък, който са ти подарявали? Най-специалният подарък, който съм получавала е моето второ бести папая, но със сигурност вече бих казала, че и картите са един от най-специалните подаръци, които съм получавала. Изи, много ти благодаря за този невероятен жест. Имам книгите ти, които чета с огромно удоволствие и със сигурност тези карти ще станат също много любимите ми занимания. И сега ще ви покажа какво ми подари Настя. Шоколада 2 месеца по-късно, още не съм го отворила, така че там няма какво да ви покажа. А сега продължаваме с влога. Сега отиваме на музея на модерното изкуство, след това отиваме на музея на Ван Гог и накрая ще ходим до един делфинариум. Хора, взех си сърце! Взех си сърчица! Сега сме в музея на модерното изкуство.
музея на Ван Гог. Не знам дали така се казва нещо подобно, пак е на илюзиите. Аз ще ви покажа какво е. И понеже той е известен с слънчогледите, надявам се да не звуча малумно, негово че съм се облякла точно така и вижте, жълта чанта, жълта поличка, преди малко се преобляках и жълти обувки на Мумбут. На Мумбут обувките са ми най-удобни и най-любими, така че. Пушах на устата да си слабо. Не лъчо. Така ли? Ела насам бе. Я да се видя, искам да... Аз съм като мумия. Да кажеш ти. Very mashallah. Беше мега яко направо. Сега ще си вземе някакви конички. Excuse me, какво правите? Пробутаха ни едни турски шоколадчета. Дори не мисля, че са турски, ама те така ги казаха. Айде да ги пробваме, давай. Не знам дали снимам това видео или не, but I'm so pretty. I'm shining in rain. I'm shining in sky. I know I'm so beautiful. Не я подбутвай така. Не, така да я подбутвай. Excuse me. Много сега ме шума и мисля, че не е нормално. Че съм си действа по-там. Вижте какви десерти имат, направо са, вау! Ето. И ето това тук е Сан Себастиан чизкейк. Той по принцип като се разреже на парчета изглежда по друг начин, аз ще ви покажа. Но да, десертите са им направо вау! И вижте къде сме застанали. Да не изглеждам кринж, дайте следващото видео е от Сан Себастиан торта, как я разливам. Да знаете, в TikTok е качен, в Instagram вижте го, ако искате. Deki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Terdeki güvercin, yalıdaki çapkın.
И сега, докато редактирам това видео, този влог, просто трябва да ви кажа, защото иначе ще ме мислите за малумна. В момента, следващите клипчета, които ще видите, са опити да направя един тренд с духане на торта с брашно и става един като огън. Но толкова много провали имам, че нямаш как да не ги включа във влога. Сега ще ви покажа провалите и някой друг сполучлив опит, а пак после ще ви покажа 2 седмици по-рано как пробвах върху сирене да го правя, така че това беше вкъщи. Сега гледайте там провалените опити. Hello guys. Fail 31. Айде може, ще попаля гостата. Лифт. И я че назад. 3, 2, 1, старт. Абе не, по-надолу, вдигни я нагоре. По-надолу, вдигни я нагоре. Добро утро на всички. Много съжалявам, че аз мисля поне така, че вчера не съм снимала нищо. Ще видим, да аз не съм преглеждала клиповете. Не знам, аз вече забравих какво снимах, какво не снимах. Не ви обяснявах къде сме, какво правим. Просто защото беше супер натоварено. Дори съм направила сигурно 2000 плюс снимки за Инстаграм и клипчета, нали, рилове. Които също дори някои от тях дори на сторита не съм могла да пусна, не съм репоствала сторита, дори не съм отговаряла на съобщението, защото беше супер натоварено. Вчера ни бяхме само напред-назад. Нямахме никакво време, така че извинете ме, ако нали, не съм ви показала много от вчера, ще ви пусна няколко клипчета след малко да ви покажа как си изкарахме. А пък иначе днес ще бъде още по-як ден, защото първо не вали, дано да не завали, защото времето сега е супер. Сега се оправяме и отиваме на закуска. След това ще тръгнем към азиатската част. Там първото ни евентуално нещо трябваше да бъде изненадано, но ми я развали и няма да изненада. Най-вероятно ще отидем на зиплайна, който е с гледка към Босфора. След това най-вероятно ще се разходиме в азиатската част. След това ще пътуваме 2 часа до... Къде беше до... след това ще пътуваме 2 часа до Картепе. Там е ски курорт и отиваме за Skyhand. Това е една ръка, много е известна, сега ще ви покажа снимка, на която ще се снимаме, нямам търпение за нея. И там в Картепе също има и една Dangerous Swing, една люлка, която също е мега яка. Мама направо не може клипчето да изгледа от TikTok, защото е супер страшно, обаче аз нямам търпение. И както ви казах, най-вероятно ще се разходим в азиатската част и така. Но сега се обличам, отиваме на закуска и после ще ви снимам.
нищо! Да, сега слизаме от джиплайна. Мале хора, беше брутално, беше супер яко. Не знам, те ни опътиха на къде да ходим. И ние тук просто слязахме. Казаха go, you're free. И така. Не знам на къде да тръгнем. Беше много яко. Беше просто вау. Утре уникално. Да, наистина. Не, наистина беше уникално. Сега на къде от тук? Аз не знам на къде. Нагоре. Лепа ни си. Не знам, ние в момента в някакъв парк ли сме? Сега я не вървам се. Колко е яко. А как се зумва, бе? Не знам дали ме чувате, сега пътуваме към Skyhand. Здравейте хора, днес ще направя рекорд на Гинес за най-много пъти показвам знака на 6-7. 3, 2, 1. Изморявам се малко. Изморявам се, че не. Продължаваме. Само смята. You make me feel like I'm alive again. Alive again. Oh, you make me feel like I'm alive again. Мале хора, мега яко беше направо. Мале беше мега яко. Сега отиваме на люката. 31. Да, ще може. Life is this. I like this. Мале хора, мега яко беше направо. Тук хората са супер мили, буквално. Вижте, за посрещане ни прочета.
Мале хора, днешния ден беше брутално як направо. Това аз не съм се мечтала за такъв ден. Значи сутринта отидохме в азиатската част. Стига де! Сутринта отидохме в азиатската част и се возихме на зиплайн. Беше мега яко. Гледахме Босфора. След това се разхождахме в един от парковете им. След това пътувахме 2 часа. Отидохме до Картепе. Там се снимах на ръката, аз ви показах. Снимаха ме с дрон 2 пъти и стана мега готино клипче. И след това отидохме на любимото ми нещо от деня, една люлка. Аз не очаквах това да ми е любимото. Ако знаете каква да гледате, имаш. Там също направихме брутален клип. Направо беше уникално. Сега отиваме на вечеря и след това ще се разходим на Таксим Сквер. Останаха ни общо, мисля, че 5 неща от списъка. И да, и ще гледаме да ги изпълним днеска и утре, защото утре след обяд пътуваме. Хора току-що буквално някакви супер рандъм гайс ни спряха с барабани и питаха what is your name? И Мия вика my name is Mia. И те почват да пеят по цялата улица и да свират с барабаните Мия. После викат Дея. Аз викам my name is Дея. И те почват Дия. Моля, аз им казвам, че съм Дея. Те почват по цялата улица пяха за мене и за Мия. По цялата улица аз чак така хванах видеото. Направо беше супер. Awkward. Това дезодоранта на Чупа Чупс. Хай! Мале, какви са тези неща? Вау! Вижте донатите! Мале, вижте тези! Ма какво е това? What is this? Мамо, това са сапуни! Уау! Леле, много са красиви бе хора. Мале, ореото, вижте го. Не, аз няма да се го. Е това ореото вече е... Мале, хора, вижте какви неща има. Мамо, не са ли много? Мале, виж това нещо. Да си купим нищо. Мамо, много е красиво. Вижте, това са маски. Мамо, имат и сапунчета, имат и свещи. Вижте. Ужас, събрали се от маслолице. И Еми хора, току-що се върнахме. Сега е 11:36, почти 12, почти е полунощ. Обаче, пак нямахме много време, пак нямахме, само напред-назад ходихме. Значи, ние докато стигнем до Таксим, площада беше толкова голям, че имаше супер много магазини, имаше молове, имаше Сефора, Мефора, Манго, Зара, Гес, Моес, направо супер много магазини, ние почти никъде не влякахме, просто защото, ако примерно в Сефора влезем, ние поне половин час трябва оттам да се откараме, а ние отидохме към 8:30-9, нямаше никакво време и затова просто гледахме много да не влизаме по магазините, обаче все пак си купихме уникални неща и сега ще ви покажа някои от тях. Първото нещо, което най-много ме впечатли, просто беше вау, беше и handmade. Ето тази туба. Просто само виждате, че хората просто и това магазинче е мега вау. Мега вау. Ето. Това магазинче се казва кеш, handmade, козмет, знак се принесе. Това вътре е моето нещо, въобще не си иска да го отварям, няма как. Искам просто да го покажа. Нека не се взимам. Ето на брутко.
Абсолютно всички неща, които бяха в подготвени за спорите, си идваха специално в кефи, нещо, точно от целия магазин, имаше много неща. Така си избрах аз, единственото нещо, което не беше с годно, колко просто е пари, няма проблем. Ето го, май, дали се така ще го много яко, дали се много добре. Хора, самото място беше просто уникално. Още от влизането, в смисъл, първото нещо, което най-много ми хареса, беше супер светло, чисто бели стени, обаче отстрани беше толкова цветно с тези пълнички, сладоледи, всякакви сладкиши. На мен направо ми се дояде, въпреки че ми беше пълен голем. Да, и като цял този магазин нямаше само сапуни, имаше и свещи. Аз супер много обожавам свещи. И изглеждаха толкова невероятно свещите. Не съм сигурна дали много ги снимах с тях. Май повече сапуните снимах. Нищо те. Няма проблем. Но аз понеже съм правила свещи и знам, супер трудно става. Пробвала съм 2-3 пъти да правя свещи. Превърнах кухнята в лаборатория. От тогава има малка забрана да правя свещи. Обаче в следващия влог, който мисля да бъде един арт влог, където ще ви показвам някои от моите любими арт дейности. Няма как за влогове мама дава. Така че няма как да не ви покажа как правя свещи. Така че ще ви покажа и аз как се справям. Не е въобще лесно. Второто нещо са тия два дезодоранта. Просто като ги видях, те бяха в един корейски магазин за козметика. И аз ги видях, бяха наредени, просто бяха около 20 вкуса на чупа-чупс. Не знам дали може да се представите толкова много вкусове на чупа-чупс. И ние си избрахме ето тези два. Единия е с... какво пише? Тути фрути. Единия е с тути фрути. Единия е с... някакви такива неща. А втория е... лемон сорбет. Това много го избрах. Лемон сорбет. Абе, не знам, нали, зажам много да като ги чета. Но просто са супер яко миришат и така не съм виждала. И третото нещо, което също страшно много ме изкефи. Аз още тогава ви казах, че напоследък в Инстаграм много ми излизат такива моделки, които ходят с ето такива плани. Така ще ви покажа как се носи. Ето. Тема си избрах бял, защото бяло се последва, нямаше нужда да вземам син или примерно кафяв, защото няма да се сини толкова добре, колкото бялото. Така че ето вижте колко яко, ще ви покажа как се носи. И сега последните покупки, които си взехме, всъщност не бяха последните, обаче няколко от турбите останаха в другата стая и не мога да ви ги покажа сега. Но нищо, утре ако намеря време ще ви ги... Така, първото нещо от това са ето тези шоколадови стиксове. С малко много ги обичаме, всеки път като ги взяхме вече. Ето са отворен, примерно. Труфело. Брат ми си избра и тези шоколадови топки. Ама не са просто шоколадови топки. Това са дубайски шоколадови топки. Така че има разлика, вътре са златни. Също така имаме някакви бокуци от тези шоколади, които сме взяли. Да, взехме ето такива. Мисля, че взехме около 100 броя ето такива. Плюс ето такива взехме няколко кутии за студиото, защото мама страшно много обича да чепи. И, по принцип взимаме да чепим, когато някой си поръча кафе, нали, с кафето да даваме или ето такъв дубайски шоколад, или ето такива шоколадчета. Обаче тя мама толкова много обича да чепи, че така на всички ги раздава, така че ако идвате в студиото, ще ви дадем. Да, така че това бяха покупките. Казах ви, имаме още много неща, но просто няма как в момента да ги покажа, защото са в стаята на Тати и Крис, защото в момента сме с две отделни стаи, защото нямаха такава голяма стая, така че да се поберем всички ние, с всичките ни багажи. Така че утре ще ви покажа другите покупки, които си накупувахме. Утре ни е последния ден, за жалост. Но да, много се радвам, че аз скоро пак ще пътуваме. Вече мислим за следващата ни почивка, така че постоянно ще снимам и така. Така че лека нощ от мене и до утре. Ами хора, благодаря ви, че гледахте този влог, благодаря ви, че останахте до края. Не знам, на някой може да ми е било интересно, на други не. Като цяло беше малко хаотично, цялото снимане, цялото започване на YouTube канала ми. Аз все още не знам дори как и къде да обработвам влогове, как да пускам в YouTube. Цялото нещо като цяло беше хаотично с YouTube, но съм много благодарна, че го започнах. И от сега нататък все по-добре се надявам да започна да снимам и да пускам някакви по-готини неща. Благодаря ви, че гледахте. Ако искате, много ще оценя да се абонирате за канала. Дори не знам какво значи това, но абонирайте се. Може да ме последвате в Instagram, в TikTok и обичам ви. И до следващия влог.